Това е рисунката на Иван и той ще ви разкаже за какво става дума. Май започваме от това същество. Какво е то? Това е динозавър и... Ама майче е бебе. Да, бебе динозавър. И той има опасност в неговия живот и добри неща. Добре, покажи ми някакви неща, които са опасности. Добре. Които са... Например, фея. Има фея. Тя може да бъде добра. Например, може да ти помогне в случай, например, ако ти стане лошо, може да те лекува, но може и да е лоша, например, да те отрови, ако е лоша фея. Да. После имаме силен мъж. Къде е той? Покажи ми го от тук. Долу. Ето го. Той може да е добър. Той може, например, да ти помогне да те покаже от някой или може да те напредаша. Лошо. Да. И има и банан. Банан. Да, къде той е той? Насам. Насам. И там е този банан. Този банан може да се подхлъзнеш над него и да се удариш. Но също може и да се яде. И това е доброто, защото този малък динозавър яде банан и го харесва. Това е всичко. Значи това е историята на бъдещия живот на малкото динозавърче. И как ще използва възможностите, които ще му донесе бъдещето.